Награди за цялостно представяне на гостуващите групи. Златна фея, град Петрич. Второ място, гостуващи групи. Квартал Струмско, Благоевград. Първо място. Там имаме отличишени две групи. Село Зимница и село Климент. Община Карлово. Цялостно представяне на групи от община Симитли. Две трети места. Село Полена и село Черниче. И още едно трето място. За първи квартал, втора група. Две втори места. За Симитли сборна група.